със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с резултати от играния днес контролни футболни срещи с българско участие. Локомотив Пловдив отстъпи с 0 на 2 на черногорския Младост Лучани. Монтана победи унгарския Чаквари с 3 на 0, Царско село завърши наравно 1 на 1 с казахстанския Кайсар. Сега ви предлагаме и най-важното от днешната пресконференция на наставника на Левски, Делио Роси, след завръщането на сините от Малта. Отборът на Левски се прибра в България след едномесечен лагер в Малта. На Рицарския остров сините записаха 4 победи, едно равенство и една загуба в изиграните контроли. Следващата седмица мачовете в българския шампионат се подновяват, а ето какви цели ще преследва Левски. Целите трябва да бъдат постигани, а не само да се казват. На думи всички сме много силни. Делио Роси заяви, че футболистите ще трябва да работят още за подобряване на бързината си. А относно направената зимна селекция, италянецът шеговито сподели. Поисках да ми вземат Кристиано Роналдо, но той не пожела да дойде. Поисках и Игуин, а и Дибала, но те също не пожелаха да дойдат. Взехме футболисти, които смятам, че имат качествата да играят при нас. В заключение, Роси допълни, че е впечатлен от представянето на юношите на Левски, които бяха на лагера с първият им в Малта. Тази събота сините представят отбора за пролетния дял в контрола срещу Сливнишки герой, която ще се играе на стадион Георги Аспарухов. Матчът е с начало 17 часа и 30 минути, а отворен за посещение ще бъде само сектор А. Входът за феновете ще бъде свободен. У нас ЦСКА 1948 победи в проверка състава на Созопол с 3 на 0. Утре пък от 15 часа Черноморе ще изиграе предпоследната си контрола от зимата подготовка срещу втория тим на Лудогорец, като контролата е на стадион Лаос. Дворазови тренировки проведоха футболистите на Черноморе. На индивидуален режим са Георги Божилов и Витиня, които въртят обиколки. И двамата се възстановява след операции. На същата програма е Дани Кики, който още има болки в прасеца. С неговото възстановяване се занимава физиотерапевтът на клуба Виктор Бумбалов. И тримата са аут за следващата контрола на тима с дуба на Лудогорец. Проверката е в среда от 15 часа на стадион Младост, Морската столица и ще бъде седма от зимата подготовка на варненци. Черноморе вече официално привлече още две нови попълнения през зимата пауза. Това са защитникът Уго Коного и нападателят Радослав Василев, които подписаха договори с клуба и ще носят екипа на моряците през пролетта. След лагера в Турция, варненци подновиха занимание в понеделник. От има си тръгнаха каращите проби Александър Макуин и Диара. Не е изключено към отбора да се появи и още един футболист до края на седмицата. На 10 февруари е последният спаринг с Поморие, а първият матч от пролетния полусезон на моряците е на 17 февруари срещу Берое от 17 часа и 30 минути. 120 млади таланти от детско-юношата школа на сръбския ОФК Белград, родени от 2002 до 2005 година, са на подготовка в национална спортна база Спорт Палас край Варна и са впечатлени от условията там. Повече подробности за тяхното гостуване ще разберем от главния координатор в клуба Владимир Рашич. Повече от 120 млади таланти от сръбската футболна школа на ОФК Белград са на лагер край Варна. Отборите са настанени в национална спортна база Спорт Палас и тренират там на изкуствения терен. Те са от 4 възрастови групи – момчета родени през 2002, 2003, 2004 и 2005 година. На 18 февруари пристигат и следващите две възрасти на клуба – родени през 1999 и 2001 година. Повече подробности ще разберем от главния координатор на детско-юношеска школа на клуба – Владимир Рашич. Пред свега сме чули да се оди сяни услови за работа. Избрахме да дойдем тук, защото получихме информация за прекрасни условия, които ни осигуряват тук. И затова решихме да дойдем по покана. При два месеца дойдох лично аз да се уверя, че нещата са наистина такива, каквито на нас ни се предоставя като информация. До сега сме провеждали нашата подготовка в Гърция и за първа година решаваме да дойдем тук да променим, за което не съжаляваме до този момент. Изключително сме доволни от гостоприемство, което получихме тук, от отношението към нас, от условия, които ни предоставиха всички, начин по който се отнасят към нас и мислим, че на този етап още дълги години ще идваме и ще се наслаждаваме на тези условия, които имаме.
Основната разлика, която забелязахме на този етап е, че в Сърбия се залага повече на техника, докато футбола, който в България се практикува, особено в тази възраст, се играе по-чвърсто, не толкова техничен, колкото по-мъжки и по-агресивен футбол, за разлика от нашия. Сръбските формации вече изиграха и няколко контролни срещи с наши отбори. Като за спаринг партньори от българска страна, те са поканили тимовете на Черноморе, Черноморец Бълчик, Дунав Русе и Лудогорец Разград. След тежки квалификации в столичния басейн Диана, два от варненските отбори Черноморе и Комодор запазиха макар и теоретични шансове да атакуват отличието в държавното първенство по водна топка при мъжете. Изключително тежки квалификации имаха варненските отбори в първенството за мъже по водна топка. След изиграването на двобоите в басейн Диана в столицата, само отборите на Черноморе и Комодор продължават напред в топ 6 на шампионата като трети отбори в групите си. Ако форматът на преварата се запази като финална щица, то и двата варненски тима имат възможност да се доберат до медалите. Ако обаче се направи финална четворка, то и Черноморе и Комодор ще отпаднат. От федерацията сега са склонни да оставят 6 тима спора за отличията. В група А Черноморе загуби с 7 на 10 морското дерби с Черноморец Бургас. Надигра категорично с 12 на 3 Левски, но след това бе разгромен с 20 на 4 у столичния Локомотив Никола Нанов. Това осигури и третата позиция на моряците, като първи са Локомотив, а втори Черноморец. В група Б Комодор направи 11 на 11 със Славе, което се оказа и решаващо. Третият им от Варна, Аква Спорт, се отчете с поражение 9 на 11 с ЦСКА. Дербито на морската столица комодорци отстъпиха с 6 на 12 на Аква Спорт, но пък надиграха ЦСКА с 13 на 11. Докато съгражданите им пък отстъпиха с 8 на 11 на Славия. Така на върха след въртележка 6 точки се оказаха армейците, а по голова разлика белите изпревариха Комодор, като и двата тима завършиха по 4 точки. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.